Важният въпрос, за който се сещаме, е какво искат жените? При много голяма част от жените обаче не е така. Т.е. трябва да слушаме и тялото си какво иска и от какво има нужда. Вау, толкова има силно привличане и секса е супер, нали? Ни се струва, че постоянно искаме да правим секс. По-прието е момчета да мастурбират, сколкото жените. В този епизод си говорим за женско удоволствие, за женска мастурбация, за женски оргазми и въобще за неща, които по принцип малко и много пренебрегваме. Добре. Така че, каквито въпроси имаш да задаваш, искаш да задаваш, давай ги насам, ще отговоря колкото мога. Аз имам няколко въпроса, които искам да ти ги задам. Ще ти ги задавам по време на епизода, но така, важният въпрос, за който се сещаме, е какво искат жените? Да, това е въпрос, който често чувам. Различни неща е отговор. Различни неща искаме и точно това е интересното, че както мъжете, всичко е строго индивидуално. Няма нещо генерално, нали, което ни харесва. За всяка жена нещата се случват по различен начин. Аз затова често пъти всъщност напомням, че това, което виждаме в порното, като стимулация, като оргазми, като секс, който се случва за женското удоволствие, изключително не е представителен и не е реалистичен. В порното много повече се набляга върху мъжки оргазъм, ако си забелязва, много повече виждаме всъщност мъжки оргазъм, много рядко виждаме женски. Супер рядко. Аз даже в момента не се сещам за пъти, в които съм виждал в порното женски оргазъм. Да, няма репрезентация на женски оргазъм никаква в порното или много минимално, да кажем. От друга гледна точка пък в порното се създават такива концепции, че жената е винаги възбудена, нали? Готова да... че е винаги готова, нали, каквото и да направиш, което да пипнеш се едно и тя е вече готова да скочи. Да. Което също е много нереалистично, дори от статистическа гледна точка. Нашето желание е малко повече отговарящо на стимули, всъщност, при жените. При мъжете има едно такова желание, което се нарича спонтанно. Възможно е наистина да видиш някой да ти е секси и да изпиташ желание към този човек. При много голяма част от жените обаче не е така. Значи по-скоро, аз си го представям, при жените е повече свързано с емоции, така на емоционална основа, може би. Това е мит също. Така ли? Да. Това е един от много така разпространените митове, че нашето желание се базира на емоции и че на нас не трябва по-силна емоционална връзка. Аз нямам преди като много така емоция да изпитваш, да харесваш човека, по-скоро така свързвате секса с наистина, буквално като емоция, не е просто колко да се случва, нещо да има. Да изпитате нещо все едно. Не бих казал. Пак различно. Както казвам, индивидуално е. За някои хора, може би, ще има повече значение това. Каква емоция искат да изпитат, докъде искат да стигнат по време на секс емоционално. А за други може да е просто имам нужда от секс, искам сега да правя секс, да е повече фокусирано върху физическото. И ние има различни периоди в живота си. Това, че сме искали да правим секс заради физическото усещане преди 3 години, не значи, че това няма да се промени. Да, абсолютно. Нормално това да се промени. То си е на периоди даже. Не само, не става просто само за секса, и за мастурбация, и за желание. Хората се променяме. Да, един от въпросите, който много често така разисквам с жени и с момичета, е всъщност точно тази липса на желание или по-скоро намаленото ниво на желание. Тъй като се очаква точно от порно и от такива неща, които консумираме медийно, се очаква, че всъщност желанието ни работи много бързо се възбуждаме, много бързо искаме да правим секс, така нататък. И много често също така. И когато това не е така, ние си мислим, че има проблем в нас. А всъщност няма такова нещо. Желанието е различно. Същото има все пак значение какво се случва в живота ни в момента. Аз съм бил в такава връзка даже, в която при нас съм имал повече нужда от секс, докато приятелката ми е имала по-малко нужда от секс. И в началото е било такова... било ми е на мен тъпо, че примерно все едно правя нещо грешно или пък, че все едно не се обичаме достатъчно или пък... Като цяло съм се изпитвал такива негативни чувства. Не към нея, към себе си, че примерно не съм достатъчен и не съм се чувствал даже аз несигурен в тази връзка, но пък след това вече като минаха примерно да речем няколко месеца, почнахме да си комуникираме за тези неща, защото повдигнах темата за това. Какво става? Аз ли правя нещо грешно? Кажи какво не е наред. Тя вече тогава ми сподели, че примерно в началото едва ли не е правила на сила секс с мен, защото примерно тя има нужда от по-малко, докато аз имам нужда от повече. И тук сме се разминавали, но пък това нямаше аз как да го знам, нито пък
тя трябваше да ми сподели от самото начало, поне аз как вижда нещата. Ако и тя е знаела, защото много често ние не знаеме. Много често, Да, и това го има, да. Когато влезем в някаква връзка и си мислиме, нали, не мислиме за тия неща. Особено в началото, нали, вау, толкова има силно привличане и секса е супер, нали, ни се струва, че постоянно искаме да правим секс. И всъщност дори да засичаме, кога минаваме тази, нали, собствената си граница, затова аз може би не искам сега да правя секс. Така че това се случва често и да го пропусне, така че може и тя дори да не е знаела. Всъщност, че така и работи желанието. Другата концепция, която също имаме и която е малко мит, нали, е това, че всъщност желанието е по-ниско. Може да не е желанието по-ниско. В този случай, може би, не е задължително нейното желание да е по-ниско от твоето. Твърде вероятно е просто желанието да работи по различен начин. Примерно, да, защото нали, ми се е случило пак така, нали, аз да искам да правим секс, докато тя да е така, нали, не искам, нали, уж, обаче след това все едно аз като я предразположа и я вкарам в муд, нали, тя, нали, се почувства вече, нали, че иска и тя да прави, тогава, нали, се случват нещата, а не примерно аз решавам и почваме. Да, точно това е разликата всъщност, за която споменавах, между спонтанното желание и между желанието, което отговаря на стимул. При много от нас всъщност не е необходим някакъв стимул, примерно, както ти казваш, да поставя в настроение, примерно, или някакъв тип докосване, или някакъв тип отпускане, може би разговори, така нататък. Просто за да можем да влезем в това желание, да го усетиме нашето желание. И при много жени всъщност точно така работи желанието. В комуникацията за това аз кога искам да правя секс, кога ми е приятно да правя секс, по какъв начин, какво докосване ми харесва. Това са важни неща, които всъщност може да открием до голяма степен чрез мастурбация. И за това аз също говоря много с клиентки за мастурбация, тъй като много често се пренебрегва. Много често, като говорим за мастурбация, си мислиме цак, 5 минути, цак, нали, стимулация на гениталите, свършвам, това е. Аз също съм забелязал, че примерно по-прието е момчета да мастурбират, отколкото жените. В смисъл, като кажеш, че нали, жена мастурбира, не го възприемаш толкова добре, колкото ако момче ти каже, че мастурбира. В смисъл, има такова пак нещо, което е срещу жените. Да, има много повече стигма спрямо женската сексуалност, много повече срам и даже и вина има, която има много исторически причини и така нататък. Женската сексуалност е много по-малко изследвана. Да не говорим, че има изказвания в началото на 1900 година, когато се казва, че клиторът е всъщност някакъв излишен орган, тъй като той може само на удоволствие да носи нищо друго. Така че има много такива концепции, които не са изследвани и много срам около женската мастурбация, около женското удоволствие. И те първа, като че ли започваме да говорим малко повече за това, те първа се ориентираме в това, нали, какво се случва и как можем да си доставим удоволствие сами на себе си. Да. И за това много препоръчвам хората не само да мастурбират, но и да говорят за това. Защото аз разговорите, които имах за мастурбация, бяха мастурбираш ми да, мастурбираш ми не. Да. Тоест нямаше никакви детайли. И оттам нататък дори не се информираме за това, че има различни места, които можем да стимулираме и които всъщност ни носят удоволствие. Не е задължително всичко да е концентрирано върху вагината и върху и да включва тези огромни вибратори, които може би всички сме имали като първа играчка, ни огромни такива пенетративни вибратори, които не винаги са окей. И затова много говоря и за много хора казват, не мога да свърша без играчка, примерно. И ми трябва необходимо ми е само с играчка мога да стигна до оргазъм. Това е окей. Не е необходимо нали, всичко да се случва ръчно. Не е необходимо да се опитваме да свършим, ако не можем, без играчка. Много хора също казват, аз не мога да свърша вагинално. При мастурбация и това има някакъв проблем с мен. Няма никакъв проблем с вас, просто сте като повечето жени, 80% от жените. Така че в този случай просто ви трябва най-вече клиторна стимулация. Аз точно това ще да питам, нали, някои съвети или нещо такова за нали, как ние да действаме, че на вас да ви е най-идея по-добре, нали, така че да свършите по-често, нали, в смисъл, защото нали, при жените това се случва по-рядко. Веднага ще дам много кратък отговор. Научете къде е клитора. Добре. Защото клитора е толкова пренебрегван, а всъщност има толкова много нервни окончания. Всъщност клитора има повече нервни окончания, отколкото пениса. И дори като ги погледнем анатомично казано, клитора е всъщност това, което отговаря на пениса като орган. Те дори си приличат, имат наподобяващи нервни окончания и наподобяващи не функции, но по подобен начин, когато са възбудени, се втвърдяват и оголемяват. Клитора също се втвърдява и оголемява.
просто не го виждаш това. Това, което виждаме тази точица, е само качулчицата на клитора. Да. Иначе клитора заобикаля всъщност хода на вагината и дори когато има някаква пенетрация, тази пенетрация всъщност стимулира част от клитора. Да. И много хора казват, че дори вагиналния оргазъм е всъщност клиторен оргазъм. Просто ние не го виждаме това, тъй като клитора е отвътре. Така че да, това ми е първия отговор, най-важният отговор. Научете се къде е клитор, което важи за мастурбацията, между другото. Понеже много хора се опитват да мастурбират, пак казвам, вагинално, с пенетрации, не ми се получава. Стимулирайте клитора. Намерете правилната стимулация, намерете какво ви харесва, дали е по-интензивно, дали е по-слабо, дали е тъктене, дали е с някаква специфична скорост. Експериментирайте. Да, т.е. пак сигурно това да се информираме, да комуникираме, нали, ако съответно има друг човек, нали? Да, добре. Да. Ясно. Също по време на мастурбация е много готино, аз вече го споменах това, но пак ще си го натърда, да използвам лубриканти. Има много лубриканти, които може би дори... Стимулират различни лубриканти, които са такива затоплящи, с различни все едно миризми. Да. Което може, нали, да само да добави към нашето удоволствие. И още повече, когато има някакъв случай на, може би, недостатъчно увлажняване, което се случва. Той при секса, не само при мастурбацията. Да. Всъщност при секса, когато се случва недостатъчно увлажняване, говорим за нещо, което на научен термин се казва несъответствие на желанието и възбудата. Което значи тялото ми е възбудено, тялото ми всъщност реагира на това какво се случва, или обратното, или не реагира, в случая ако няма достатъчно увлажняване, но всъщност аз имам желание да правя секс. Да. Това се случва много често го пренебрегваме, но се случва примерно ние да искаме да правим секс, но просто тялото им да не е готово. Тоест трябва да слушаме и тялото си какво иска и от какво има нужда. А не само ние какво искаме. Да. И също така и да знаем, да можем да преценим, защото понякога тялото ни е готово, ама ние си казваме, не съм готова да направя тази крачка. Ето както говорихме за първия път, примерно. Тялото може да ни супер, нали, давай. Обаче ние да сме, имам нужда от малко време. Да. И в тези случаи просто дайте си малко почивка, дайте си малко, нали, 5 минутки, подишите, помислете, нали, какво искате да се случи от тук нататък. Не дейте да бързате. Това е вечният съвет. Не дейте да бързате. В момента сетих за още нещо, което така ме дразни, че повечето момичета, когато, нали, дори да искат секс, чакат момчето да го инициира, той да започне, нали, нещата. Нали, докато пък ако се случи това обратното, примерно ми се случило много малко пъти, мога да си броя на едната ръка, ми е ставало много по-приятно. Нали, се чувстваш така ценно специален, въпреки че е нещо напълно нормално. Да, това е много така дълга тема и води най-вече началото си от социализацията си. Начинът, по който сме израснали, начинът, по който сме научени. Ние сме научени да бъдем, нали, тихички и да чакаме всъщност инициацията да дойде от мъжа. Без въобще да се замислиме, че ако искаме това, което искаме, можем да си го поискаме, както се казва. И се чита едва ли не за, как така ще направя първата крачка, не, аз трябва да го чакам него. Което пак казвам, това са стереотипи и митове, и единствен начин, нали, за борба с това е да поемете този риск. Да инициирате вие. Аз по принцип по дейтинг апове, примерно, аз много обичам да инициирам разговорите. Точно защото се чупи този стереотип. И защото на мене ми е приятно. Аз ако искам да говоря с някой, няма да чакам този човек. Точно. Ами направо ще отидеш и кажа, искам това и това да се случи. Аз също често инициирам секс, често инициирам просто специфични неща, които искам да ми се случат и които са ми приятни. И с практиката нещата стават по-лесни. Знам, че в началото малко, но наистина с практиката нещата стават по-лесни, така че единственият начин да се щупи този стереотип е да се поеме риска. Риска на отхвърляне, който може да е неприятно, но хубаво е да знаем, този човек може просто да не е в настроение. Нещо друго да се случва в живота. Причините могат да бъдат много, нали? Но когато вие правите точно, вие поемате инициацията, нали, за каквото и да е, ние го чувстваме по много специален начин. Е много приятно чувство. Да, сигурно има някакво усещане за такова, че си специален. Което е страхотно. Толкова е важна част от тази химия, от секса, от еротиката. Така е. Супер! Остава ни още един епизод, в който ще си говорим повече за момчета. Така че следвайте канал.